Здравейте, уважаеми зрители, гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов, казвам здравейте на моя гост Мария Карагьозова, председател на Гражданския съвет към Висшия съдебен съвет. Здравейте. Добър вечер на аудиторията на СКТ и на вас, господин Иванов. И сега, каква се получи тя? Имаме си новоизбран, то вече не е врит, временно изпълняващ длъжността, не е ИТ, без от накрая. Изпълняваш длъжността ми е ИФ, изпълняваш функциите, нали така? Абе и да го дават, изпълняваш длъжността, но... Ама не ИФ е в официалните документи. Вече ИФ ли е? Изпълняваш функциите на главен прокурор. Каква е разликата с изпълняваш длъжността? Не е много ясно, но така. Всъщност Борислав Сарафов е единственият заместник на Иван Гешев, който не е прокурор. Той е следовател. И за това е избран за изпълняващ функциите на главен прокурор. Вие логиката не е ли виждате от тази работа? Да, да. Някак си се внушава, че Борислав Сарафов е бил избор на Иван Гешев, когато той е бил главен прокурор, да го сложи за негов заместник. Ама нали Гешев е злодей в момента и Сарафов именно поради това поиска да изчисти всички Гешевчета в цялата прокуратура, включително останалите заместник главни прокурори, но и масово прокурорите, докъдето не може да свари. Ами да видим какво ще се случи. Само за широката публика да кажем, че Борислав Сарафов е избран от ВСС за шеф на националното следствие, на национална следствена служба. Той е единственият заместник на Иван Гешев, който е по право заместник главен прокурор. Т.е. той не е избор на Иван Гешев за негов заместник. За разлика от останалите 4 заместни главни прокурори, двама от които подадоха оставка и двама бяха освободени от сегашния изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Хайде да се върнем към този избор за изпълняващ функциите. Можете ли да ме обясните защо за избор на главен прокурор гласува целият Висши съдебен съвет, а за избор на изпълняваш функциите му, докато след не знам колко месеца има нов Висши съдебен съвет, най-вероятно и изберат или години, и изберат титуляр, гласува само прокурорската колегия. Това беше решение на самата прокурорска колегия. Те си намериха някакви мотиви, обосноваха се много бързо в петък. Казаха, да, ние сме тези, които трябва да избереме изпълняваш функциите на главен прокурор до избиране на постоянен главен прокурор. Съдийската колегия как реагира на това? Двамата сега ще видим, всъщност за първи път, след като беше избран прокурорска колегия и назначен вече Борислав Сарафов, за първи път пленума ще се събере сега в четвъртък, значи не утре, други ден, сега сме вторник. Там очаквам развръзката. По принцип, избора на Борислав Сарафов за временно изпълняващ позицията на главен прокурор може да се обжалва в 14-дневен срок пред Върховен административен съд. Може да се обжалва от заместниците на Иван Гешев останалите или от министъра на правосъдието. Добре. И все пак но това ще е една дълга процедура. И все пак да си изясним нещо. Всъщност, прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет се позова на една подправка на закона от прословутия исторически компромис на господин Христо Иванов, нали така, в която поправка пишеше, че прокурорската колегия всъщност избира административни ръководители в прокуратурата. Тоест вътре в прокуратурата промените за избор на административни ръководители не се правят както преди великият исторически компромис на Христо Иванов от целия пленум на Висшия съдебен съвет, а само от прокурорската колегия и същото важи при съдиите. Когато те, нали, си избират административни ръководители на съдилищата, само съдийската колегия... Да не им смесят прокурори. Така, нали, има някаква логика. Обаче, от друга страна, в същия закон има специален регламент, по който се избира главен прокурор, който би трябвало да важи за когато се избира и човек, който ще го замести. Тримата големи.
Да, се избират по друг ред. От който да, и изрично главният прокурор е вписан там. Но наистина има една празнота в закона относно изпълняваш функциите в случай, че главният прокурор бъде отстранен преждевременно от своя пост, какъвто за първи път в момента сме изправени в този казус. Това се сблъскваме с поредното недомислие на исторически компромис на господин Христов. Да, всъщност всичко идва от разделението на тези две, на ВСС, на два пленума на ВСС се раздели на две съдийски прокурорска колегия. И по-скоро недоуточняването да, на недоуточняването, функциите. Да, недоуточняването наистина. Не, и не е дописан да. Закон и за съжаление той сега може да бъде използван двояко. Така, какъв знак даде обаче прокурорската колегия на ВСС с избирането на Борислав Сарафов за изпълняващ длъжността главен прокурор? Задавам този въпрос защото, да го поясня както вие казахте за широката публика. Борислав Сарафов беше очевидно едната страна в конфликта. Едната явна страна в конфликта вътре в Висшия съдебен съвет и вътре в прокуратура, защото следствието беше към прокуратура. Съвсем очевидно. И ако логиката на прокурорската колегия беше няма да изберем никой от другите заместни главни прокурори, защото те застанаха до Гешев на най-прословата пресконференция, т.е. те са другата страна в конфликта, каква е логиката да изберат Сарафов? Защо не предпочетоха това, което го пише в закона? Там пише някой от заместниците, но може и друг от Върховна касационна, може да апелативен прокурор. В случая, нали, че преценят, че заместниците поради участието им в конфликта не са най-подходящи. Тоест, някой от поне изглежда неутрален като да изглежда план, поне, да. Всичко да. Това на мен поне ми изглежда като някакъв план, който се следва отстраняването на Иван Гешев и слагането на Борислав Сарафов. Това се говореше още при взрива на 1 май, че Борислав Сарафов ще вземе позицията на Иван Гешев, че той ще бъде отстрелян. На мен това ми изглеждаше наистина конспиративна теория. За съжаление, в момента сме свидетели, че това всичко е факт. Самия Борислав Сарафов многократно заявяваше от 1 май до момента, че не желая и никога не е искал да бъде главен прокурор. И няма да вземе тази длъжност. Той го заяви дори след като поиска главата на Гешев, т.е. да бъде свален Гешев. Пак го заяви публично. Не, аз няма да се кандидатирам. Аз не искам. Дори временно няма да искам. В петък прокурорска колегия прекратиха заседанието, за да могат да запитат петимата заместници на главния прокурор дали са съгласни да вземат този пост. И Борислав Сарафов беше положителен отговор. Нямаше ли други положителни отговори? Всъщност към петък един от заместниците Пламена Цветанова си подаде оставка сама. Даниела Машева, доколкото си спомням, беше отпуск. Остана госпожа Десислава Пиронева и Сарафов. И двамата дадоха своето съгласие. И те избраха Сарафов. Аргумента, основният аргумент, обективният беше, че той е с по-голям... Добре, добре. Ясно. Да, ясно. Опит. Но той никога не е бил прокурор. Имам конкретен въпрос. То не е длъжно да е прокурор. Преди Гешев нито един не беше прокурор. Говорим за прокурорски стаж, защото за изпълняваш функциите, нали, важно, прокурорския стаж беше сравнението. Да, но, добре. Но изпълняваш функциите, всъщност се оказва в България в много от институциите, като че ли да си изпълняваш функциите или временно изпълняваш, се оказва най-дълго изпълняващ. В КПКОМПИ сме свидетели на това, че временно изпълняващия председател на КПКОМПИ управлява КПКОМПИ два пъти повече, отколкото двамата председатели взети заедно, като време траене. Така че това може много дълго време да продължи, ако особено този парламент не избере от парламентарната квота членове на ВСС, т.е. да има ново ВСС, което да избере постоянно действащ главен прокурор. Да, ние имаме поговорка, че няма по-постоянно нещо от времените. Именно. Аз се опитам друг въпрос да ви задам. Ако сега в четвъртък, тъй като разбрах, че в четвъртък на заседанието на пленума, на целия Висш съдебен съвет, ще бъде поставен този въпрос. От членове на съдийската колегия. Ако в четвъртък вземат, че свалят Борислав Сарафов, какъв знак пък ще бъде това, след като в петък го избраха, нали? Прокурорската колегия. Имаше много остра реакция обаче от страна на определени политически сили. Политически сили, които публично се изказаха, между другото и министъра се изказа. Че това, нали, или какво се няма да им повтарям аргументи. Те политически сили бяха точно тези, които най-много искаха да свалят Иван Гешев. Да. Тъй. Сега, какъв знак ще даде отново Висшия съдебен съвет,
Ако сега преземе, ще го капичне. И каже, вижте, вие така го тълкувате закона, но то не е правилно. Така е. Защото моя информатори... Защото моя информатори твърдят, че във Висшия съдебен съвет в момента се събира мнозинство, и не знам дали ще го спарят, но се събира мнозинство и почти са го събрали, с което ще вземе точно това решение на този пленум. Той ще наделее над голямата част от прокурорската колегия и ще каже, господин Сарафов не е да вече и да... Значи хората от петък, които избрах Сарафов, ще си обърнат отново мнението. Не, не, други, но повече от тях ще бъдат други. Да. Там ще се намеси с лийските колеги. Какъв ще е знака, ми е интересно? Еми, знака ще е, че наистина, като че ли някой друг решава вместо тях. Че кучето играе според тоягата, нали така беше? Нещо такова, но... Висшия съдебен съвет като куче, политисти като тояга. Но много бързо стане свалянето на Гешев процедурно и много бързо слагането на Борислав Сарафов. Наистина, като... Добре, вие ги познавате тези магистрати, някои тя ги познавате, защо сте работили. И малко по-отблизо. Това са магистрати с дълъг опит. Извоювали са си положението. Сега някои от тях може да имат някакви или други кусори, или пък някакви зависимости, но те са 25 души общо. В смисъл... Какво може да накара магистрат с такова положение да се постави в такова положение? Да изглежда от всякъде зависим, да, и смешен. Да, и за мен наистина това са магистрати, които са на върха на кариерата си. И не виждам аз поне за мен като човек какво толкова може да изкуши. Те имат всичко. Обаче явно... Кариерно развитие, роднински назначение, зависимости, имоти, които не могат да оправдаят с нищо. Не, да, само гадая, не казвам, че е това. Или комбинация от всичко това. А наистина ще е безпрецедентно, ако пленума по някакъв начин успори решението на прокурорска колегия, което е назначило Борислав Сарафов за изпълняващ функциите на главен прокурор в петък. Аз имам още един юридически въпрос. То ми се щеше много повече да ги задавам на юристи, ама те сега в момента по-баш членовете на Висшия съдебен съвет нещо не смеят да дойдат. И сега пак да се го задам въпрос. Да, и да видиш. Също логическото мислене на хората е важно, на нас, наблюдателите. Въпросът да се задам. Сега. Те са на различни. Има един закон, който беше гласуван от парламента. Това са от скоростно гласуваните закони, нали? В същия закон намалиха хората необходими за свалянето само на главния прокурор, не на другите двама големи шефа на председател на Върховния касационен и председател на Върховния административен съд. Само за него намалиха на 50 плюс 1 гласа, т.е. 13 души. Трябваше да са необходими над 50%. Те поне са 25. А с министъра ли бяха 25 обаче? Не, то министъра не е член на ВСС. 25 са членовете на ВСС с тримата големи и плюс, да, плюс квотите. Да, правилно. Извинете ме. Благодаря, че уточнихте. Аз просто в момента. Но така да е, над 50% прави точно 13. Да, обикновено мнозинство. Така, обикновено мнозинство. Също тогава обаче приеха, че следствието се отделя от прокуратурата по модела, по който то беше до 2009 година. 2009 година още при тройната коалиция, аз си ги спомням тези работи, помня като малко слънче и аз, и то по препоръка на Европейския съюз, там са всичките му венециански, невенециански, правосъдни и прочие, нали, такива комисии и работи. Следствието влезе в прокуратурата. Имаше много сериозна аргументация, как, нали, по-лесно, като се обедини по разследването и така. Добре. Това беше и шеф Национална следствена служба стана заместник главен прокурор. Да, по право. От тогава. От тогава. По право. Така. Да. Така. За да е независимо следствието, така, до известна степен от прокуратурата. Сега има гласуван закон. Законът е гласуван на второ четене. Според този гласуван закон на второ четене. Следствието отново е извадено от прокуратурата. В същото време Борислав Сарафов е шеф на следствието. Обаче следствието е извадено от прокуратурата. А Борислав Сарафов е изпълняващ дължността заместник главен прокурор. Обаче пък има вето. От президента. Ама утре от президента. Ама утре парламента може да прегласува този текст и ветото на президента да падне. И тогава Борислав Сарафов ще се окаже незаконно или шеф на следствието, или заместен главен прокурор. Защо, какво става, Бога ми, в тази държава? Да, наистина в момента тук и президента, ако не беше сложил това вето и този закон беше обнародван в Държавен вестник,
нямаше много да избрат Сарафов. А към петъка миналия, в който те избраха Борислав Сарафов, в качеството му на заместник главен прокурор, той вече нямаше да има качество на заместник главен прокурор. Тоест, той нямаше как в петък да бъде избран от прокурорска колегия, легитимно или нелегитимно, за изпълняващ функциите на главен прокурор. Така че тук пък започва теорията, нали, Радев, президента, нали, какво цели с това вето, защото най-вероятно този закон ще бъде прегласуван в същия му вид, но по-късно. Дали? И той ще започне да действа от момента на обнародването му в Държавен вестник. Добре. И няма, разбира се, връщане назад. О, така, отново политически игрички виждаме с грижа за съдемата. И вече кой с кой, да не забравяме, че този закон беше предложение на Възраждане, докато за изваждане на следствието от прокуратурата. Докато закона за 13-те гласа, с които свалиха Гешев, беше на ППДБ, се присъединиха към тях и ГЕРБ рязко. И те всъщност ГЕРБ бяха тия, които най-много даваха зор в парламента, колкото се може по-бързо да се сигурно движи. Сигурно ли сте, че е на Възраждане идеята? Аз не знам дали те са идеолога на този закон, но те са преносителя формално. Те го вкараха в парламента. Вкарват още от 2021 година. Mm-hmm. Така е, да. Била съм на правни комисии. Той тогава никой не му обръщаше внимание на този законопроект, защото тогава се унищожаваше специализираното наказателно правосъдие и той този проект малко седеше така в сянка. Сега точно за унищожаването на спецправосъдието ще питам, но преди това... Никой не му обръщаше внимание по това време. Те имаха и един представител в правна комисия Възраждане, имаха само един член, защото бях с много по-малък процент. Както се пееш в една песен... Не се обръщам на ти към вас, но така се пее песента. Ще ти кажа един малък тайна. Идеята беше донесена на Възраждане от лица, свързани с ДПС. И между другото беше тайничко подкрепена и от Гешев тогава. Ти се пак си разследваш журналисти и си на много високо ниво. Нека довърши, да не си губим времето. Да. Това е моята информация. Не гарантирам, че е 100% вярна. Това беше вариант, в който може да се намери е логичен начин кой да разследва главния прокурор, без да се води негов подчинен прокурор. Ако следствието е отделно, може да следовател наистина... Ма то това е логично. И не е противоконституционно. Естествено, че е логично и не е противоконституционно. За разлика от закона на Крум Зарков, който беше приет, и аз сега съм почти сигурна, че в Конституционния съд той ще катастрофира. А от тогава Гешев се надяваше, че като попадне в следствието при хората на Сарафов, те естествено като, нали, колеги и така нататък, ще бъдат обективни. То сега ще стане още по-мътна и кървава. Защото ще започнат да върят всякакви сигнали срещу който и да е главен прокурор. Трябва, от всеки гражданин. Трябва да определят съдия с ранг на върховен списък съдия. Списък от такива съдии. Така, което се занимава с това и когато получат няколко хиляди сигнала, ще ги рискват с какво ще се занимават. Те вече всякакви битови неща, кой се е бил сбил в мазето и Гешев не е обърнал внимание. Вече те махнете са го факт. Гешев, следващия гледайте. Гешев... Сега парадоксът е, че Гешев вече никога няма да бъде съден по този закон за механизъм. А също ще бъдат насъдени на тези пачи яйца, всички от тук насетне. Последен въпрос, тъй като имаме... Няма и две минути до края. Гешев. Гешев вече няма да бъде главен прокурор, това е ясно. Тоест, този закон, който направиха за него, няма как да въздейства върху него. Пак нещо не го домислиха. Гешев вчера даде заявка, аз пуснах тук отказ. Цялото изказване го има качено в YouTube канала на телевизия СКАТ. Ако някакъв случайно го е гледал, може да го намери там. На бившия главен прокурор, господин Иван Гешев. Заявката му беше почти директно, че ще се впусне пряко той лично в политиката, защото каза, че когато има политическа корупция, политически проблеми, това може да бъде решено само с политически средства. Не, и само прокуратурата не може да се прави. И сега въпросът е следния. Какво да очакваме? Поредният спасител или наистина нещо ново? От Иван Гешев и евентуалната политическа сила, която ще се оформи около него. Ако действително той се впусне в политиката, той вчера загадна, затова не го каза пряко. Не, почти той не си, според мен ще е друг вид политически играч, какъвто до момента не сме имали и наистина ще е нещо различно. Това е моята хипотеза. Начинът, по който говори, особено в последно време, той преди това имаше такива политически. Това е факт. Забежки, политически обаче казвам, нали, не му личеше чак партийност. Начинът, по който сега говоря, е точно като на политически лидер на нов проект. Ние за народа, битката на народа, борбата срещу корупцията. Да повтарям ли от колко съм ги чувал?
Значи аз, разбира се, много добре помня от 1989 година, от как избухна демокрацията. Помня ги поименно. От тогава съм журналист, даже по-рано. Геша звучеше като, точно като политик, който тръгва заедно с нова политическа сила, дори с думите си постара да се позиционира по-скоро към дясно-консервативното, отколкото в друг спектър. Да, мисля, че всъщност искреното желание на Иван Гешев е било да си остане в прокуратурата, да бъде прокурор, но те не му дадоха този шанс. И всъщност сега може пък той да им се яви конкуренция на политическия терен, което всъщност те сами си го изработиха. Да. Вие сте прави, че не бива да спекулираме дали ще успее, но смятате, че ще е нещо различно все пак. Да, абсолютно. Главен прокурор, политик, шеф на политически проект е доста екзотично, интересно, обещаващо. Може пък и да е съкрушително, ще видим. А, съкрушително може да е, ако достатъчно... Зависи какви сили ще се задействат. Достатъчно мощни медии и държащите ги загушат. Точно това имам собственици предвид. И главно олигарси и други такива застанат зад него и застанат и пари. Да, защото видяхме, че не трябва той остане сам. Той ще бъде сам и в политиката. Да видим, да видим. Към днешна дата. Мария Карагьозова, председател на Гражданския съвет към Висшия съдебен съвет, беше гост в дискусионно студио. Госпожо Карагьозова, благодаря ви за този разговор. И аз много ви благодаря.